acolo, să ajut. Da, da. Thank you.
Очите ти са огледени,
Thank you.
Make the world.
Thank you.
Всеки дава от различната по-голова, дали много правим да мога да. Всеки има да сподели сам, да сподели нещо, да сподели слово, да сподели те и преживяване. Обаче в високата толкова не може да е по-скоро слово. Просто всички да се участваме, защото Господ се скаш да изгледа чрез всеки един от нас. За да може да се напълва това, което иска да ни даде днес. Живи камъни, премените, живи камъни. Живи камъни, които се съграждат. Които се съграждат на духовни дом. Просто да взема ни за духовни дом. Служат
нашето очистване, че произвежда трудност. Страдали по път, се скъсали с греха. Това слово някой може да го каже по... Не, просто това слово се сетва, сетва с него, много точно да възпя. Всички път се поставали по път, се отрекли от греха.
на обичайте се и нещата, които са.
Да бъдем свободни, за да се наслаждаваме от здравето си. Как сме свободни от нашите грижи, как сме свободни от себе си, от нашите слабости, от нашите плътски мисли. Просто само тогава можем наистина да се наслаждаваме, както песен на песните Възлюбения казва на възлюбената ти. В богатни сме скрити, нека чуя гласа ти, нека чуя деца, защото гласа ти е слаби, деца ти е прекрасен. Просто наистина само тогава може да бъде това състояние, предаване, да се разрешение. Когато сме готови да оставим товарите на този свят, товарите на деня, товарите, смисъл такъв да не се грижа, да не се безпокоим от тях, а просто наистина да се доверим, че има един, който се грижи за нас, който ни обича, който наистина е с нас. Който иска сърцата ми да бъдат съвършено разположени към Него. Съвършено разположени към Него. Всеки ден, 24/7. Да сме отказани от всички с Него. Както е този. И при мен беше това, просто се заслужда този стих от Евреи 6 глава. 11. Желая всеки от вас да показва същото усърдие. За какво? Това просто за първ път, поне при мен беше оценка. Същото усърдие за пълна увереност, надеждата на края. За пълна увереност. Тоест, всеки от нас трябва да покаже усърдие за това нещо. Даже мисля, че някъде беше. Да, усърдие. Усърдие за пълна увереност. Това дали беше някъде всяко усърдие не съм чула. Обаче действително, че трябва да сме усърдни, упорити, нали, в това нещо, просто да държи пълната увереност. Надежда до края. Да сме усърдни за пълна увереност, надежда до края. Да не падне тая пълна увереност, надежда до края. И да не бъдем лениви, а да продължаваме на тези, които чрез вяра и търпение или постоянство наследяват обещанията. И просто как ние трябва да бъдем наистина в вяра и в постоянство устояване, година след година. Просто в устояване, в вярност, такова, за да наследим обещанията. И имаме добри примери на това. Хора, които наистина пишат словото облажаване, не които са останали твърди. Облажаване, не които са останали твърди. И просто наскоро се станеш как в годините не е важно колко знания човек е получил. Защото не се изпитва знанията, но се изпитва вяса. Просто, а тя зависи от това да стоим в съвършение любовство с нея. Да стоим в това нещо с нея. Защото той ни държи. И това беше просто не. Да. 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 Да.
6 глава.
братя, даже ако паднем човек от някое прегрешение, вие духовно ти правите такъв със кротък дух, но на всеки казвам, пази себе си, да не бити да бъдеш изкушен. Един на друг си носете ти водите и така изпълнявайте Христовия закон, защото ако някой мисли себе си да е нещо, а не е нищо, той е мами себе си. Но всеки нека изпитва своята работа и тогава ще може да се хвали само със себе си, а не и други. Защото всеки има да носи своя си товар. А този, който се получава Божието Слово, нека прави участник във всичките си блага, този, който бъдеш. Не дейте се лъга, Бог не е за подиграване, понеже каквото посее човек, това и ще пожени. Защото който се е за плътта си, от плътта си ще пожени тения, който се е за духа, от духа ще пожени вечен живот. Да не ни дотяга да вършим добро, защото ако не се уморяваме, своевременно ще пожени. И така, доколкото имаме случай, нека да правим добро на всички, а най-вече на своите подари. Вижте, тук се говори за това как човек може да падне, нали? И как трябва да се отнасяме към хората, които падат, нали? Не, о, виж ти, що така направи. И казва един на друг си, носете ти готите. И казва, никой да не мисли, че е нещо окрай нищо, нали? Всеки рядко се хвали само със своето си. И каквото се е човек, това ще пожени, нали? Да се лъжим, ако смисли нещо друго. И тогава казва, да не ни дотяга да вършим добро. Тоест, имаме тоест ясни индикации, кои са нещата, които ние трябва да правим и които да не правим. Нали, тоест, като се говори тук, да не ни дотяга да вършим добро, то е свързано до голяма степен с взаимоотношението. Нали, да си носим тегодите, да поправим с кротък дух, да не мислим себе си за нещо, всеки да си изпитва своята работа, да се хвали само със себе си, а не с други го, всеки има да си носи своя товар, който се получава слово да прави участник във всичките си блага, този, който го учи, каквото посеем, такова ще поженим, нали, който се е за плътта си, се е за тение, който се е за духа, от духа ще пожени вечен живот. Нали, това са си неща, които са свързани с тия две заповеди. Нали, отношенията ни към Бога, отношенията към ближния. И всъщност това е един филтър и една проверка ние как вървим с Бога, защото ако ни е омръзнало да се носим тегите, ако ни е омръзнало да стоим смирени, ако ни е омръзнало да се държим по Божия начин с хората, които са отпаднали. Ако виждаме, че изпадаме в изпитание, защото казва пази себе си, да не бъде да бъдеш изкушен, значи ние сме почнали да се уморяваме. Значи е време да си направим справка, нали, къде сме, защо сме, как сме, нали, това, което си говорихме предния път. Че когато, ако ние се уморим, значи ние вече сме извън Христос и ако сме извън Христос, ще търпим поражение. И това, тук са неясни индикации за умората. Нали, просто ако тези неща ги виждаме в нашия живот, е хубаво да си направим справка къде грешим, къде сме извън Христос, защо е настъпила море и това нещо да се разреши. Друго място, което се говорихме, е, нали, предния път, място, на което може да настъпи море, е пустинята. Въпросът е дали човек в пустинята уморява душата си и се изморява и реално става непокорен, бунтовен и излиза в водните гостане, нали, както и на Израева му мръзна, или както Исус се уморява плътта и пътствената и плътското естество и човек е запълен с духа. Нали, т.е. зависи от нас как ще мине през пустинята и Господ беше вложил на Анито така да размишлява върху това и да гледам, че така дава и откровение, тъй че тя ще сподели. Да. Относно пустинята. То по-скоро е са кратко слово, което вярвам, че Бог... Не се знае колко е това. Да, от известно време просто ми говори за това и в личен план и... Нали, интересното беше, че просто когато дойде това слово и размишлявах върху него, всъщност после разбрах, че, нали, не е само за мен, а е за всички нас, мисъл, че вярно така Господ може да го използва за всички.
Даже го записах то Второзаконие 8:2-9. Даже ако може се отворите там. Дали ще пазиш заповедите му или не, и те смири, и като те остави да огладнееш храните с манна, която беше храна непозната на теб и на бащите ти, за да те научи, че човек не живее само с хляб, но че човек живее с всяко слово, което излиза от Господните уста. Облеклото ти не обе в тя, нито кръкът ти отече през тези 40 години. И така, да се съобразиш, че както човек наказва сина си, така и Господ твой Бог наказва тебе. Затова да пазиш заповедите на Господа твой Бог, да ходиш в пътищата му и да се боиш от него. Защото Господ твой Бог те завежда в добра земя, земя богата с водни потоци, с източници и дълбоки извори, които извират в долини и планини. Земя богата с жито, ечемик, козя, смокини и нарве, земя богата с маслини и мед. Може до 10 стих. В земя, където няма да ядеш хляб скъдно и в която няма да си в нужда от нищо, земя, чието камъни са желязо и от чието планини ще копаеш мен. Ще ядеш и ще се наситиш и ще благословиш Господа твой Бог за добрата земя, която ще дава. Да, основното беше така, че Бог ме насочи, че нали, периода, през който сме като цяло и като събрани, нали, всъщност след излизането от Египет, Израилевия народ беше въведен в пустинята, като си имаше определено време, в което да бъдат там и след което Бог ги въведе в обещаната земя, за която тук се говори. Така вярвам, че Бог е приготвил за всички нас. Обаче, това върхове на време е, че преди това има период на пустиня, което вярваме точно за да изпита сърцата ни, за да ни очисти, за да може да бъдем готови да наведе в земята, в която нали, всъщност той е приготвил. Всъщност, тук може да и по тези въпроси. На първо място, какво е пустинята? И като цяло, нали, това, което сме размишлявали, разбираме, че това е време на... може да има сухота, може да има такава... Жега, да е точно правилно. Просто да е по-усилно точно жегата, да е... Просто да липсва по ние, както сме го преживявали, осъзнаемо Божието присъствие. Тоест, той винаги, нали, е в нас, не спира да е в нас, но просто... Всички предполагам сме имали в моменти, в които се чувстваме толкова изпълнени, преизпълнени, че ти идва да излезеш по листите и да викаш ангела. Всякъде имаш чувството, че всичко става с такава лекота. Просто ти ходиш и всичко става толкова лесно и бързо. Докато има моменти, където, в смисъл малко си се едно, Боже, нали, къде си, защо така се случват нещата, защо изведнъж... Нали, вече не те усещам толкова, вече не е както беше. И сякаш нещо липсва. И всъщност много често, поне при мен е било така, в началото си мисля, нали, къде сбърках, сега какво направих, нали, защо, да не би да сгреших нещо против Бог, че Той да се отдръпне от мен. И всъщност разбирам, че това всъщност е с цел Бог да ни възрасти, да бъдем по-близо до Него. И че всъщност го прави за наше добро. Всъщност това, към което насочи вниманието, е, че
Ние сме във време на изпитание, в което Бог казва, че Той ни остави да огладнеем. Казва, като те остави да огладнееш, храни те с манна, която беше храна непозната на теб и на бащите ти, за да ти научи, че човек не живее само с хляб, но че човек живее с всяко слово, което излиза от Господните уста. Тоест време, в което наистина да се научим да уповаваме на Бог, да му се доверяваме за това, което прави, и в което наистина Той ни дава точно толкова, отколкото се нуждаем. И просто, как казва, нали, оставите да огладнееш, храните с манна. Как всъщност тогава се създава и този духовен глад, време, в което купнежен за него расте, и просто наистина Той ни дава толкова, така че да надържи гладни за него. И също преди време ми беше говорил с това, как да ви казва, че душата ми жадува за теб, тялото ми купнее за теб в една пуста, изморена и точно такава пуста земя, който говори за пустинята. И вярвам, че пустинята е място, в което Бог запалва, по-дълбоко купнеш в нас, да го търси, нали, както и да изглежда цялостно. Но като цяло вярвам, че сега е момент, в който ни да просто да се облегнем на Господ, да уповаваме на Него, да бъдем благодарни за това, което Той ни дава ежедневно, и наистина това, че, нали, Той ни дава насъщния хляб. Просто Той ни дава това, което имаме нужда, не всичко, което искаме, това, което имаме нужда. Защото вярвам, че в този период, в който сме всички, всеки един от нас, Бог най-добре знае какво имаме нужда и кое е най-добро за нас, като наш баща. И всъщност, нали, има и обещание по-надолу, четвърти стих, че облеклото ти не облегчава, кръкът ти не отече. В смисъл, как Той се грижи за нас през цялото това време, през целия път, нали, през който ходим през пустинята. И всъщност, да, защо сме в пустинята? Всъщност това, това не е Божието наказание, не е одобрение, е Божията защита на нас. Тоест, ние сме в пустинята, за да бъдем по-близко до Него, за да ни въведе в обещаната земя. И третото е времето в пустинята. Най-повечето ги затегнах като тяло, но това също може да бъде време на изкушения, както примерно Исус беше в пустинята, беше съведен от духа и беше изкушаван от дявол. И всъщност, нали, може да е етап, от който, нали, търпим такива изкушения с цел, вярвам, че пак всъщност, когато стоим в тях, излизаме с силата на духа. И вярвам, че това е нещо, което Бог иска да направи с нас. Също така, нали, има и неща, които можем да правим, които да удължат времето ни в пустинята, защото вярвам, че Бог е този, който ни въвежда в пустинята, има време, което да бъдем там. И всъщност не можем да го променим, не можем да чрез поведение си да го удължим, което не е добре за нас, нали, всъщност. Като, да, по принцип, нали, Той си го определя, вярвам, че не можем да го скъсим, не можем да го удължим. Просто чрез едно от нещата, които, примерно, израелтяните направиха и обикаляха много повече, отколкото трябваше, беше много силно, така че те роптаяха против Бога, в смисъл, роптаяха против хората, които, нали, в случая Моисей и Арон, и това беше момента, в който те роптаяха против Господ. Нали, оплакваха се за това, защо Бог ги извел от тази земя, за да обрат пустината, нали. Един вид, нали, много хубаво ни беше там, ядяхме си краставици и нещата, които на тях те харесвали. Един вид, че сега Бог ги извел от това, не за да обрат пустината, което не беше така. И виждаме как тяхното грешно поведение в пустинята беше това, което я направи да бъде по-дълга. И всъщност, ако нямаме правилното поведение, правилното
отношение спрямо сезона, в който сме в момента, можем да излезем на Божието време, да влезем в обещанието, което Той има и реално да няма жертви, защото нали, поради тяхното непокорство, неверие и роптание, те измряха нали, определени голяма част всъщност от израелтяните пустинята, като се казва, нали, че само примера с Халеб, той влезе в обещанието, защото напълно повярва на Господ. Тоест, нали, една от причините, поради която израелтяните не влязаха, беше, че те не вярваха на това, което Господ им беше казал. Просто и вярвам, че за това роптаеха и просто ни гледаха на Божието обещание на някакви времени обстоятелства. И всъщност вярвам, че това е друго нещо, което да не правим, да не гледаме на времените обстоятелства и да правим заключение за цялото нещо на база на това, което е сега, а наистина да бъдем търпеливи, постоянни и чрез вяра да влезем в това, което Бог ни е приготвил. Да, всъщност вярвам, че резултата от пустинята е там, където Бог казва, нали, защото Господ, това е в седми стих, защото Господ, това Бог ти завежда в добра земя, и всъщност там ни изброява каква е тази добра земя, че резултатът в пустинята е, че ние ще бъдем по-близо до Бог, че ще ходим в неговите обещания и че наистина просто да позволим на този сезон, на този период, с който преминаваме да изработи в нас това, което е необходимо и просто това вярваме период за всички на това пълно упование в Бог. Просто наистина да не сме зависими от нищо човешко, от нищо от себе си, наистина да сме напълно зависими от Него, от Неговото Слово, това, което Той ежедневно ни дава като манна, защото Той дава на всеки един според нуждата. И наистина ежедневно на ден може просто да се обръщаме, поне аз така започнах да го правя, да се обръщам към Бог и да му казвам благодаря ти за ежедневната храна, че наистина си днес си приготвил нещо за мен, което ми е напълно достатъчно, както и да изглежда, като и аз имам моменти, в които роптая, което Господ също ми показва, че е нали, нещо, което Той ми одобрява, защото нали, оплакването, роптаянето показва недоволство от това, което Бог прави в живота ми. Той не иска да сме неблагодарни, а не иска да просто да благодарим за това, което Той ни дава сега и да сме напълно зависими от Него. Защото цяло това беше основното насока за период, което иска да споделим, да вярваме на пазни за си. Това е важно. Тия въпроси просто мисля, че е важно всеки ден да си ги. Нали, тия точки да си ги припомня често. Нали, защото това, което си говорихме вкъщи, много често сме в пустиня, а не знаем, че сме в пустиня и се стига до там. Какво направим, че да стигнем там, що пак съм казан, що пак съм в Киреча, що пак, нали? И същевременно да го няма другото, всеки реално ходи в непокорство и в пункт и си казва, аз съм просто в пустиня. Тоест, много е важно да сме наясно какво е пустинята. Нали, да я разпознаваме, да не наричаме резултатите от нашите решения и понякога неприятни последствия от нашия път в пустиня и същевременно, когато Бог не въвежда в пустиня, да не си мислим, че ние сме просто ни несправящи са, пропаднали, не успели хора. Защото обикновено дявола точно се става лъжи, понеже виждаме това, което и Айнат сподели, нарече, пустиня тема изкушение. Пише, че Исус беше воден от Святия Дух, постоянно да бъде изкушаван. Значи доста противоречиво, много пъти сме го говорили. Значи
аз така както го разбирам, как вярвам е било открито, не става въпрос на това, че Святия Дух иска просто да бъдем изкушени, за това напраща в пустинята. Той е най-доброто място, на което можем да устоим на изкушение. Нали, когато сме в уединеното място, нали, защото говорихме, че думата за пустиня и думата за уединение, реално в гръцки е най-съща и в Марк 1 глава виждаме, че Исус, след като излезе от пустинята, първото нещо, което направи, на сутринта, преди да станат всички, пак отиде на уединено място. Пак отиде в пустинята. Защото това е място на интимност и на близост с Бога. Нали, в пустинята е място, на което ти се научаваш на упование, на доверие. Защото в пустинята ти чакаха манната всеки ден. Нали? Смисъл, там ако не се научиш на упование, много бързо можеш да загинеш. Нали, ако нямаш тая манна, ако нямаха вода, ако нямаха... Ако Бог ти беше направил така, че да не им се износят дрехите, да не им се стъркат сандалите и там всички тези неща, там е място, на което ние се учим на абсолютно упование, това, което и Господ така беше говорил на Янчето, нали, за християнството, че е живот на упование, на доверие, на зависимост. Пустинята е място, където ние се учим на упование, на доверие, на зависимост. Защото когато сме в изобилие, когато имаш от всичко по-много, тогава имаме тая тенденция да забравяме, повечето пъти великите Божии хора са падали, когато са имали в изобилие, когато са били в успеха си. Успелите царе, виждаме в Словото, падат, когато те реално вече са в пълнолетно мъжество, в най-голямата сила, в най-високата си точка. Тогава те падат, защото гордостта е тая, която тече за падение. И пустинята е мястото, което напазва тези неща. И аз вярвам, че е място, за което да купнем, е място, за което да търсим. И ако ние все още се оплакваме за нашите пустини, просто мисля, че всеки трябва да погледне това, нали? Какво е пустинята, защо сме в пустинята, времето в пустинята е резултат от пустинята. Защото ако се оплакваме от пустинята, значи ние разбираме. Той е един подарък и той е средство, което ни е дадено от Бога, пак за успяване в духовните битки, той е част от духовното воюване. Нали, помните, започнахме с това. Пустинята е духовното воюване. Това е темата на този сезон, в който сме. И същевременно много често се случва, това се случва, това се случва, почваме да се оплакваме от нашите пустини. А това го правеше Израелевия народ, който беше бунтовен, казва Словото. Нали, много е важно. Много е важно да разпознаем пустинята, да разпознаем защо сме там и да разберем, че днес на времето в пустинята зависи основно от нашите взаимоотношения с Бога. Дали ще бъдем времето, което Той е казал, или ще умрем там. Или примерно ще излезе много бързо. Нали, не беше предвидено да се там 40 години. И резултатите от пустинята също зависят от нашето поведение в пустината, от нашите решения, защото един може да излезе от пустината със силата на духа. Имаше хора в писанията, които виждаме, че дори не излязат. Пустината беше място, където те загинаха. Така че зависи от нас, скъпи хора, да хванем Словото и да наистина да го приемем с вяра, защото това, което в Евреи си говорихме за вярата, нали, като основа, пише, че всъщност има две изискания. Не просто да вярваме, че има Бог, а да вярваме, че Той е верен да възнагради тези, които, нали, уповават на Него. Нали, и ако ние не стоим върху Неговите обещания и не се надяваме на резултатите, които ще постигнем следствие от това, което Той ни показва, тенденцията да се изгубим е много голяма. Нали? И обикновено отпадане се случва, когато човек не може да разпознае пустинята, защото вижте какво става. Значи, един път ситуацията е тежка, един път ти си мислиш, че не си в изправено взаимоотношения с Бог и на трето място през това време дяволът те изкушава. Ти реално ядеш шамари от всякъде. Нали? А това е било предвидено да те укрепи, утвърди, усъвършенства. И само ще ви прочита нещо от 1 Петрово.
което ние с жената, сме си правили изповедни известно време, само да откърна. И това е толкова свързано с духовното воиване и с нещата, които предстоят. Това е първата глава, пета глава. От Песих, във втората част, облегчете се със смирение, защото Бог се противи на горделивите, на смирените дава благодат. И така смирете се под мощната ръка на Бога, за да ви възвиси своевременно. И всяка ваша грижа възложите на Него, защото Той се грижи за вас. Бъдете трезвени, будни. Противника ви дявол обикаля като ревящ лъв, като търси кого да погълне. Съпротивете му се, като стоите твърди във вярата, като знаете, че същите страдания се понасят от братята ви по целия свят. И вижте какво казвам. А Бог на всяка благодат, който ни е призвал в своята вечна слава чрез Христос Исус, ще ви усъвършенства, утвърди, укрепи и направи непоколебими, след като пострадате малко. Нали, има условия, има нещо, което се изпълнява. Значи, в Евреи четахме как Исус се усъвършенстваше в страданията. Ако Господ реши, че трябва да мине през страданията да се усъвършенства, нали? Понеже той дойде плът подобно на греховната, нали, дойде в човешка плът. Колко повече ние трябва да разберем, че не можем и не трябва, не е добре за нас да бягаме от пустинята, не е добре за нас да бягаме от страданията. Защото в страданията ние се усъвършенстваме, в скръпта се поражда твърдост. А твърдостта, нали, поражда изпитана правда, изпитаната правда надежда, надеждата не постана, защото Божията любов е изгана сърцата ни, чрез дарение ни Свят Дух. Нали, всичко опира до това да приемем изпитанията и страданията от Бога, за да устоим на изкушенията на дявола. И аз ще го дам пример, тя Анито ми го е споделяла, нали, тя може да каже, ако нещо има да споделя по темата. Когато се раждаше Иоанна, значи когато се раждаше Даница, сега е очевидно първите раждане, наистина са по-предизвикателни. Обаче ние се молихме, нали, както за първо, така и за второто. И по време на раждането на Иоанна ми каза нещо много интересно. Бог е казал, приеми болката. Нали, за мен това беше много, много ключов момент, когато тя ми го сподели. Когато се е доверила и тя е приела болката, всъщност, тогава момента, който той отмахнал и е насочил, и всъщност болката е имала съвсем друга функция. Нали? Преди това аз на първото раждане присъствах и се беше мъчение. Наистина мъчение. Но вярвам, че това е нещо, което наистина Господ ни говори, да приемем пустинята, да приемем страданията, защото чрез тях той иска да ни усъвършенства. Нали? Павел ученичестваше хората, като им казваше, че през много скърби ще минат, за да влязат в царството. И ако ние проповядваме нещо различно, значи водим хората в заблуда. Без скърби, без страдания няма съвършенство. Просто няма такъв сладникъв, приятен, безстрадалчески живот за Господ. Никъде го няма. Христос пострада, светиите пострадаха и всички пророци, които известяваха за един на Христос, страдаха. Нямаше един, който пише и всичко беше по мети масло, никой не го закачаше, всичко му беше наред, той нямаше проблеми, нямаше врагове. Такива нямаме писанията. Обаче, хем го знаем, хем също времено, като че не търсим да не се разминава, да бягаме по тъча се едно. Нали? Ако може за мен да се размине, ако може на мен да ми е малко по-леко, ако може, нали, да му обмине тая чаша, това е плътската част. Обаче Христос каза нещо след това. Нали, Господи, ако може да му обмине тая чаша, обаче да бъде твоята воля. И това беше Гецимания. Значи без Гецимания няма Голгота, без Голгота няма Деяния. Нали, това ще продължаваме да си отговорим. Тоест, в пустинята, само още нещо, предния път Павло говорихме, двете места, на които пише, че Бог е пратил ангели, които да прислужват на Христос, бяха пустинята и Гецимания.
Сега в Гецимания той беше в молитва. В пустинята вярвам, че имам същото време на общение и на общение с Бога, защото когато той беше в Гецимания, казва, душата му беше прескръпна до смърт. Нали? Той беше във вътрешни тързания. Потът му стана на кръв. Тоест, това е било изключително съпротива от другото царство. Защото не трябва да се заблуждаваме, има само две царства. Царство на светлината, царство на тъмнината. Средно положение няма. Плътската част е повлияна от тъмното царство. И понеже е повлияна от тъмното царство, тя се съпротивлява на нашето ново естество. Виждаме същото при Христоси. Нали, тъмнината се опитваше да упражни натиск върху него чрез плътската му част, която той покори чрез духа, който, нали, чрез духа си, чрез Святия Дух. И по същия начин това се отнася и за нас. Ангелското служение е много засилено, когато ние сме в пустинята. Когато ние сме в общение с Отец и минаваме през този ключов момент. Ако може да му отмине тази чаша, обаче да бъде твоята воля. Просто трябва да сме искрени с Бога. Защото ако има такъв момент, в който ти си казваш, аз не съм от тези смисъл, лъжи ли са, ако си казваме, че това да му отмине тази чаша, но няма в нашия живот. Аз не познавам човек, който се усъвършенства до такава степен. Самия Христос казва, Боже, ако може да му отмине тази чаша, ние се държим като някой, който е повече от Христос. Нали? Просто има я тази бъдещина, която трябва да бъде адресирана. Има го този елемент, който иска да избегне от скръпта, от изпитанието, от страданието. И ние трябва да го адресираме адекватно. Не да го игнорираме, да го се противопоставим. Като кажем, не моята воля, твоята воля. Нали, казва, покорете се на Бога и се противете на дявола, той ще бяга от вас. Защото преди да изберем Божията воля, ние реално сме били във волята на Сатана. Това е истина. Няма следно положение. Нали, можем да видим това, което правихме като изповед в Тимотей, нали, зависи от времето, обаче има някои, които са били във примката на Сатана, за да вършат неговата воля. Сега се тълкува по различен начин, обаче и в Йоан казва децата на Гнедо, тези, които бяха, нали, от дявола. Нали, този, който казва роден от Бога, не се грешава, нали? Защото той е роден от детено семе. А казва този, който не е роден от Бога, той се грешава, защото дявол в начало се грешава. И трябва да разберем, че основната война, основната битка се случва вътре в нас. Нали, когато се говорим за духовното воюване. Понеже, нали, това пак сме се отговорили, обаче словото пише, че дявол е победен враг. Значи той не е толкова сериозна заплаха, колкото нашата собствена плът. Защото Павел каза, че очакваме изкуплението на телата на срещу на нашето установление. Тоест, има нещо, което трябва да бъде завършено. Тази плът трябва веднъж за винаги да бъде поставена на място. Следното да се отвлече в нещо. Докато това, нали, не се случи, ще има съпротива. Дявол ще се опитва чрез плътската част на нашето естество да провокира да се изпълнява неговата воля, не Божията воля. Затова казва, бъдете трезви, не будете това, го казва на свети, не го казва на свети хора. Противникът ви, дявола, ще видим един много интересен паралел, това го казва в пета глава. Противникът ви, дявола, обикаля като река, нещо, търси кога на подобно. А сега, малко по-рано, ни казва как плътските страсти воюват против душата. Това е от в Петрово. А,
Някакви сетки ли са точно къде са на този тип? Айде ги. 2.11. Я знам, че в този главен нещо може да е така. Възлюбени, умолявам ви като пришелци чудеци на света да се въздържате от плътски страсти, които воюват против душата. Значи, ако те воюват против душата, значи те са наш противник, нали така? А малко по-нататък казва, противникът ви дявол, ви каля като ви кажа, що? Значи виждаме, че плотските страсти и дявола са в комбина. Те работят заедно. Те са нашия противник, т.е. дявола използва нашите плотски страсти, за да воюва против нашата душа. И вярвам, че така понеже Слово пише, той е победен враг, нали? Той е обезоръжен. Така пише в Слово. Нали? Беше обезоръжен и изявен на показ. Затова мястото, което си говорим и предния път, на което плътта се умалощава, плътта наистина се поставя на място е в пустинята. Като не е защото просто се изморява, не защото се изморяваме физически. Защото по тази лодка ще бягаме 20 км всеки ден и плътта ми е покорена. Не. Пустинята е място, където плътта се изморява, защото тя няма как да черпи от плътското естество. Света реално няма тази сила в пустинята. Пустинята е място, където светството липсва. Значи пустинята, нали като изключим там малко дадли и не знам какви са местата в. Обаче говорим с истинската пустиня, където примерно нали, е бил Исус. Нали там няма апартаменти, няма коли, няма удобства, нямаш хладилник с храна, нямаш чешма с прясна вода, нямаш интернет, нямаш компютър, нали, нямаш къде си заредиш телефона. И изведнъж света почва да изчезва. Нали, просто света няма сила в пустинята. И реално виждаме, че тези, които оплаваха на света, загинаха, защото те черпиха грешни източник. И затова пустинята е толкова важна, защото в пустинята се учи на упование, на доверие на вас, което пак започнахме в времето на хваление. Нали? Да бъдем напълно зависими от Бога, напълно да се доверим на Бога. Всъщност това е основата, нали, от резултатите в пустинята, защото ако ние се научим да се доверяваме на Бога в пустинята, ще ни е по-лесно да се доверяваме на Бога в света. Виждаме, че Исус често беше на уединени места. Той постоянно си припомняше упованието си в Бога, неговата зависимост от Бога. Понеже в света виждаме точно обратно. Значи, с пример, в Евангелие от Йоан, Исус, когато им проповядва, в един момент те казват, айде ще да направим цар. Искаме да те издигнем за цар. Той какво направи? Веднага отиди на уединено място. Просто напуснал там, отиди на уединено място, защото те какво правиха? Те явно подхранваха гордостта на плътта, те правиха обратното на това, което Бог иска. И той ни показа много ясно какво трябва да правим тогава. Хоп, пустината, уединеното място. Място на упование, там където няма кой да ти нахрани егото. Това е толкова важно наистина това време в пустинята и е част от духовното воюване. Защото ако не сме наясно с пустинята, реално можем да изгубим инерция, можем да изгубим динамика, можем да се изморим бързо. А си говорихме, че този, който се уморява първи, губи. Нали, Бог е този, който не се уморява, затова не губи. За да искаме да устоим до край, ние трябва да разпознаваме нашите пустини и да черпим пълния капацитет. Тогава ще ходим от сила в сила, защото в Словото пише, че Исус излезе с силата на Духа. Ще си припомним, Святия Дух слезе върху Него по време на кръщението от Йоан в река Йордан. Духа го заведе в пустинята и след това пише, той излезе с силата на Духа. Нема Духа не беше в него и преди това. Защо е написано, защото няма празно изречение в Словото, няма място, което просто е така.
информативно, нали, няма значение. Ние пишем много ясно, след пустинята излезе със силата на Бога. Защото плътските телесни части бяха поставени на място и упованието в Бога беше абсолютно. И така, затова вярвам, много важна, много ключова тема. Всички сме в пустиня, виждаме го. Нали, всеки преминава по различен начин, но за това е важно тялото и с някои от вас си говорихме за това. Когато сме били поединично или не сме били в тялото Христово, в Духа, всеки има собствени битки в различни моменти, много е индивидуално, много е специфично и се чувстваш сам, самотен. Когато ние вече сме в тяло, в момента, в който Бог ни беше казал, че има ангел на църквата, ние видяхме как битките почнаха да стават синхронни. Нали? Всеки има област, в която е слаб. Обаче противника, понеже ние сме вече от авторитета на Бога и на там, как да кажа, ние сме такава единица, виждахме, че дявола ни атакува в една определена област всички. Може да атакува където попада. Разбирате ли, понеже ние вече сме обособени като единица в Бога, вече сме обособени като събрани. Като един човек. Като един човек, точно като един човек. Както в Диана ни каза, нали, те бяха като един човек. Точно е това. И когато сме като той един човек, изкушенията стават по-явни, пустините стават по-явни и е по-лесно да успеем, защото в Първо Петро, нали, това четахме, стойте твърди, като знаете, че братите по света търпят същите страдания. И сега, когато аз преминавам през нещо, може да мисля, аз сето, примерно имам слабо става, обаче изведнъж приема и жертвата минава през подобно нещо. И Дани в същия период, и примерно с детето, Сашка, всеки един, нали, минава през такъв период. Си кажа, опа, тук има нещо. Нали? Тук не става въпрос само за мен. Нали? Почваш да отрезняваш и да разбираш истинското естество на духовното воюване. И започваме да се виждаме като тяло. Защото преди това всеки, нали, събираме се тук, после беседицата, всеки кой е където, примерно, ние всъщност той живот е общ, живот е в Христос, нали? Всичко е споделено и битките ни са споделени, защото ние вече се движим като едно, ние сме в общение като едно. И затова е толкова важно, нали, сега в момента сме, защо го казвам, сега в момента като част от тялото, като примерно ръкали сме, както сме просто знаем, ние сме в пустиня, като колектив, като събрание, като общност. И когато го разпознаем, тогава ни е по-лесно, защото можем да се държим адекватно, можем да се припомним заедно тези неща, можем да се молим заедно, можем да се споделяме, да се носим темотите и да се държим адекватно вместо да се чувстваме като отлъчени в пустинята. Нали, някъде бях чувал, предполагам тези, които са минали на курс за оцеляване, логично е мога да кажа, по-голям е шансът да оцелеш, когато не си сам. Нали, в пустинята или където иде. Мисля, че просто е логично. Нали, когато си с екип, когато сте повече хора, нали, аз ако съм в пустинята, на първо място искам, нали, Бог да е с мен. Бог е с мен, всичко е точно. На второ място обаче не бих имал нищо против да имам една вярна компания с мен. Нали, хора, с които единия ще запали огън, единия ще намери, примерно, водата, единия ще... Разбирате ли, всеки ще бъде използван в различно нещо. Компанията е Бог, обаче ние сме колектив. Вместо аз да правя всичко, ние като екип задействаме нещата и Бог използва. И когато един падне, ще се появят двама и Господ ще ги прати, нали, да го вдигна. Иначе като се сам в пустинята и като паднеш, Господ пак ще те изправи. Обаче много по-лесно, ако има някой, понякога е физически просто да нахвани за ръката, като да става ли човек? Става ли спреш са, нали? Не е нужно всеки път Господ да праща ангели. Хубаво е, че ги праща. Те са служени, като не, нали? Това е работа. Обаче ние сме негови поставени миротворци на земята, ние сме негови посланици.
Нали, би било редно, вярвам, че угодно на Бога, също ние да вършим такава помощна и подкрепеща функция. Казва, носиците готите ни на други. И така, това са нали такива основни позиции за, за пустинята. Нали, повтаряме ги често, просто защото е важно. Нали, вече, знаем, важно е да знаем какво е пустинята, за да я разпознаваме. Важно е да разпознаваме защо сме в пустинята, нали? И да се изграждаме, да се учим на обувание и доверие, тя не е наказание. Важно е да разберем, че времето ни в пустинята се определя от нашите решения и обувания в Бога. Т.е. върши колкото Бог иска или ще бъде повече и да въобще ще излезе. И е важно да търсим и да, да се радваме на резултатите от пустинята. Защото ако, ако не знаем за резултатите от пустинята, шанса да да я приемем много по-малък. Много е важно да, да приемем пустинята, да приемем страданието като средство от Бога за усъвършенстване, а не като наказание. Защото ако го приемем като наказание, ще получим заплата на наказание. Се отказва, който приеме Бог, получава награда на Бог, който приеме един от тия малките, нали, има дали една чаша вода, нали, получава награда там на ученик. Тоест, каквото приемеш, такава награда ще получиш. Ако го приемаш като наказание, наградата ти ще е някаква, която изглежда като за наказание. Но ако го приемеш като място за усъвършенстване, тогава ти даваш място на Бог, да те усъвършенства. Понеже го виждаме в Словото. Бог ги прати в пустинята, тези, които роптаяха против Бога, тези, които бяха в бунт, и на които пустинята не имаха решение, ние разпознаваме като това, което е. Те реално умряха в пустинята. Те не можаха да влязат в обещаната земя. Тези, които гледаха на Бога и уповаваха на Бога и се доверяваха на Бога, те преминаха през пустинята като победители. Нали, в пълната си сила, когато дойде време за превземане, Исус на винаги беше мала дитка, толкова време сме в пустинята, дали ще успеем, как се справим. Тук как ще видим на новия начин на живота, ще има ли пак мана. Нали всеки такива стана въпрос, ние каза, хора, давайте, превземаме, а Бог е с нас. 40 години, нали, не знам дали е представата, не е бил там, да е бил там, не мога да, да кажа, обаче, ако 40 години е бил там, или дали е бил ден, 40 години да е живял там, 40 години, един начин на живота, изведнъж, той излиза с сила. Нали, казвам му, мъжо силни и храбри, нали, бъди смело, нали, аз съм с тебе си. Така просто, това са много важни неща и продължаваме да се припомняме, нека се молим за едни за други, като събрание, просто аз го споделям това от опит, нали, че няма да го забравя този момент, в който Бог даде слово и го потвърди, че сме разпознати като църква на Бога като тяло, участва цялото Христово и има ангел, който е назначен. От тогава, просто на съвсем различно ниво и съвсем различно взаимоотношение, съвсем различни битки води. И това е ключово и толкова важно, защото не случайно Словото ни казва колко повече наближава времето и спирате да се съберат. Има ключ там за нашето усъвършенстване и оцеляване и ходени като победители, защото не би трябвало да сме ближе на оцеляване, реално. В това последно време. Така че, нека Бог не се намеса повече от Словото си. Виждаме там в този закон, има много хубави обещания. Просто 7 и 8 глава, тук мисля, че преди седмица две говорим. За това 7 и 8 глава има обещания, които гледат в Стария Завет, обаче просто като ги чета честно да казвам, доста се насърчава. Ще ги прочета така, като за завърши. Понеже наистина са много, много силни. Даже има едно предупреждение между другите хората, което е много, много силно. Вижте, първият път първият път в 7 глава как ги благославя. Понеже вие сте народ свят на Господа, вашия Бог,
Вас избра Господ, вашия Бог, да му бъдете собствен народ измежду всички племена, които са по лицето на земята. Това се отнася вече и за нас. Господ не ви предпочете, нито ви избра за това, че сте по-многобройни от останалите племена, защото вие сте най-многобройни от всички племена. Но понеже Господ ви възлюби и за да опази клетвата, с която се клел на бащите ви, затова Господ ви изведе със силна ръка и ви изкупи дома на робството от ръката на египетския цар фараона. Сколко е актуално това? И така да знаеш, че Господ твой Бог е верният Бог, който пази от хиляда поколения завета и милостта към тези, които го обичат и пазят заповедите му. Значи доверието и упованието от Бога се изразява в това да пазим заповедите му, да правим това, което той казва. И тук казва, нали, на тези, които го мразят, им въздават лице и ги побухва, няма да забавя наказанието на онзи, който го мразят, но ще му въздаде. Тоест, нашето отношение към Бога е, има отношение спрямо това как, нали, той ще отнася към нас. Има в този момент. Нали, в Новия Завет виждаме, че Христос ни помири с Бога, но Господ не търпи непокорство, бунти, гордост. Нали, те са му противни. Ти няма как да ходиш в гордост, да ходиш в бунт, да ходиш против Бога и той да каже, няма, нали, няма проблем, всичко е наред. Нали, той винаги дава изходен път, но ако ние не се покаяме и не се смеем под неговата ръка, няма как, нали, да благоспяваме. И казва, и ако слушате тези закони и ги пазите и изпълнявате, Господ твой Бог ще пази за тебе завета и милостта, за която се клел на бащите ти. Виж всякакви обещания. И ще те възлюби, ще те благослови, ще те умножи. Ще благослови децата ти и плода на земята ти, житото ти, виното ти и маслото ти. И роденото от говедата ти и малките от овцете ти в земята, за която се клел на бащите, да е даде на тебе. Ще бъдеш благословен повече от всички племена. Няма да има бездетен или бездетна между вас или безплодна между добитъка ви. Господ ще отстрани от тебе всяка болест и няма да докара върху тебе нито една от всичките египетски болести, които познаваш, а ще ги наложи върху всички нези, които те мразят. Затова да изтребиш всички племена, които Господ твой Бог ти предава, охотно ти да не си пожари и на боговете да не служи, защото това ще ти бъде тринка. И вижте тук, нали, като новозаветни, това, което можем да вярвам да приемем, че тези племена и тези други богове, за които се говори, това са идолите, нали, в живота ни. Тоест да воюваме, да се възпротивим до кръв на греха. Просто всички тези племена или тези идоли или тези плътски страсти просто трябва да бъдат унищожени. Трябва да ги намразим, защото те воюват против нас и те награбват и те имат за стремеж да унищожат. И така, нали, вярвам, не да се разпространявам повече, това е ключовото за, нали, основното за пустинята, просто да разпознаваме какво правим в тази пустиня. Много хубава тема, можем да се говорим на единствено. Боже, благодарим ти, че ни насочваш, че ни въвеждаш, наистина от сила в сила, от слава в слава, за това, че ти първо ни възлюби. И заради твоята любов, наистина си ни призовал, си ни избрал, татко. Моля те, наистина да ни откриеш все повече за пустинята, наистина да я приемаме с радост за това, че ще бъдем усъвършенствани и приближени към тебе. Дай ни мъдрост как да се обхождаме, да ходим там, където ти искаш, наистина да не бъдем въвеждани в изкушение, наистина да бъдат изправени стъпките ни спрямо словото ти, защото ти ни водиш по правилни пътеки заради името си. Нека да отговаряме на Тебе, да пазим заповедите Ти, да ги изпълняваме, както Словото Ти ни учи, да се стремим да живеем угоден на Тебе живот. Защото знаем, Татко, че това е добро за нас. Благодарим Ти, че се грижиш за нас. Благодарим Ти за тази любов, която е изляна в сърцата на Твоето Ти. Благодарим Ти за всичко, което правиш за нас, Татко. Нека всичко, което трябва в Тебе да стане явно, да бъде очистено, да бъде отстранено. Искаме да ходим в силата на Духа Ти, да излезем да истинаме като победители, да не се страхуваме от пустинята, да не се страхуваме от уединение с Тебе, да купнеем за общение с Тебе, с Духа Ти и да изявяваме Исус Христос по цялата земя. В името Исус Христос. Амин. Станаха изповедите от 1.12. Кой ще? Как е друго звучало?
Следователно и ние да сме обиволени от такъв голям опът свидетели. Ние да отхвърлим всяка тегота и грига, който лесно ни сплита, и с търпение в нека тичаме на предвижащо пред нашето обище. Като гледане на Исуса, начинателя и вършителя на вярата ни, който заради предстоящата нему радост издържа кръст, като презря срама и седна в дясно на Божия престол. Мислим за този, който издържа от грешните такова противоречие против себе си, да ни не притяга и да ни ставаме от души. Ние се съпротивляваме до кръв, Бога си против греха. Амин. Благодаря всички, които гледат.